Стиклер синдром. Стиклер синдром, наследствие на прогресивна артроофталмопатия, е част от група генетични заболявания, засягащи съединителната тъкан. Стиклер синдром е подвид на колагенопатиите типове 2 и 11. Стиклер синдром се характеризира с отличаващи се лицеви абнормалности, очни проблеми, загуба на слух и проблеми с ставите. Болестта е проучвана и описана за първи път от Гънър Стиклер през 1965 година. Типове. Генетичните промени са свързани с следните типове на Стиклер синдром. COL2A1 75% от случаите, COL11A1, COL11A2 без очни проблеми, COL9A1 рецесивен вариант. Спорно е дали има два или три типа на Стиклер синдром. Всеки тип тук кореспондира със съответния засегнат ген. Класификацията на тези състояния подлежи на динамична промяна според изводите от новите проучвания. Симптоми. Хора с Стиклер синдром изпитват различни по тежест и обхват симптоми. Някои пациенти нямат никакви оплаквания, други имат само част от характерните признаци и симптоми, описани по-долу. Освен това, всеки симптом на това заболяване може да варира по тежест. Характерна черта на Стиклер синдром е, че лицето изглежда някак плоско. Това се дължи на недоразвитие на костите, изграждащи средната част на лицето, включително скулите и основата на носа. Група от физически характеристики, обобщени в синдрома на Пиер-Робин Sequence, е чест при деца с Стиклер синдром. Синдром на Пиер-Робин включва U-образно или понякога V-образно несрастване на непцето, език, който е твърде голям за размерите на устната кухина, последната пък е формирана от твърде малка долна челюст, мандибула. Деца с несраснато непце са склонни да развиват ушни инфекции и имат затруднения при преглъщането. Много хора, носители на колагенопатията, имат късогледство поради формата на очната си ябълка. Хора с офталмологични проблеми са склонни да имат повишено вътре очно налягане, което може да доведе до глаукома и отлепване на ретината. Катаракта също може да се развие като очно осложнение, свързано с синдрома на Стиклер. Стъкловидното тяло на окото има характерен изглед при Стиклер синдром. Под видовете COL2A1 и COL11A1 всички тези очни проблеми са причина редовните прегледи при офталмолог да са силно препоръчителни. Типове на Стиклер синдром, асоциирани с генетичен дефект COL11A2 гена, не водят до засягане на очите. Хора с този синдром могат да имат проблеми, които засягат очите и ушите, артрити, абнормалности на прешлените, сколиоза, болки в ставите и други. Всички тези проблеми се срещат при този синдром. Характерният лицев дисморфизъм при синдрома на Стиклер включват плоски скули и основа на носа, малка горна челюст, максила, малка долна челюст, мандибула, добре оформен филтрум, несрастване на лицето. Последните състояния имат тенденция да се подобряват с възрастта или имат възможност за хирургична корекция. Друг признак на Стиклер синдром е леката до пълна загуба на слуха. При част от засегнатите тя може да е прогресивна. Ставите на засегнатите деца могат да бъдат свръхподвижни. Артритът често се развива и то още в ранна възраст. Трудности в обучение, следствие нарушен слух или зрение, също се наблюдават и за това се изисква специална среда или асистентство. По правило, на лице е нормален коефициент на интелигентност. Причини. Смята се, че синдромът възниква след мутация на няколко колагенови гена по време на развитието. Болестта е автозомно доминантна, полово независима. Шансът човек да предаде синдрома към детето си е 50%. Има три варианта на Стиклер синдром, всеки асоцииран с ген за колагенова биосинтеза. За причина за синдрома се приема метаболитният дефект, засягащ хиалуроновата киселина и колаген тип 2. Генетика. Мутация в гените COL11A1, COL11A2 и COL2A1 води до развитие на Стиклер синдром. Тези гени са въвлечени в продукцията на тип 2 и тип 11 колаген.
Колагените са сложни белтъчни молекули, които осигуряват структура и сила на съединителната тъкан. Мутациите в кой да е от тези гени нарушава продукцията, процесинга или сглобяването на колаген тип 2 или тип 11. Дефектни колагенови молекули или намалено количество на нормален колаген нарушават развитието на костите и други съединително-тъканни структури, което води до характерните симптоми на Стиклер синдром. Възможно мутации в още неоткрити гени също да причиняват Стиклер синдром, защото не при всички индивиди с това състояние са открити мутации в горепосочените три гена. Лечение. Лечението включва орална и лицево-челюстна хирургия, консултации с офталмолог, ревматолог, оториноларинголог, както и други тесни специалисти. Епидемиология. Около 1 на 10 000 души са засегнати от Стиклер синдром. История. Учени, асоциирани с откритието на синдрома, са Б. Дейвид, Гънър Стиклер, Г. Висенбахер, Ернст Цвеймюлер.